До сега в 7 часа разлика. Значи всичко се потвърждава. Забелязали са го да дебне пред болницата, когато вие го изпуснахте. Видели са го там и около часа на убийството на генерал Каров. Заподозреният твърди, че ликвидира двете проститутки, за да се отърве от тях като свидетели. Оръжието, което посочва, съвпада. Фитнес инструкторът е застрелян със същия пистолет, с който беше убит и прокурор Къртев. Всички факти съвпадат с твърденията на заподозрение. Иванов беше убеден, че ще се бори това признание с лекота. И продължава да вярва. Но упорите не може да му се отрече. Прекарва с Гончев повече време в тази стая, отколкото аз с спалната с жена ми. Няма да се зарадва да чуе това. Съжалявам, но не можем да си измисляме разни работи, за да подкрепим нечия версия. Ние работим с факти. Разбира се, така е. Докъде стигнахте с нападението от вчера? Говорихме с феновете. Никой от тях не познава нападателите. Никой нищо не е виждал. Но обичайното, дори някой да знае, нищо няма да каже, тъй като ще се притеснява, че ще има неприятности. Неприятно ми е да го кажа, но с вашия колега не си говорим добре. Ако не ни съдейства, не можем да направим много. От коя точно част да започна да разказвам? Виж сега, Орлине. По време на досъдебната част не мога да те заставя да си вземеш адвокат. Но ти си юрист. Член 94, алинея 1 от НПК гласи, че за престъпление, предвиждащо до живот или присъда по-голяма от 10 години, служебен защитник се назначава, независимо от волята на обвиняеми. Член 219, алинея 5 и 6. Знам, че ще ми назначите, но това не пречи да игнорирам услугите му. Не? Браво! Подготвен си. Сега не водим протокол. Но после ще държа да се разпишеш за това, че си информиран. Информиран съм повече от теб. Не се притеснявай, ще подпиша. Орлине, по някакъв начин ми е много симпатично това, което правиш. Защото знам, че го правиш заради Таня. Ясно. Отказала ти е да подаде сигнал за нападението. Така е, признавам. Ти явно я познаваш по-добре от мен. Но имаме още един участник. Майката на Теодор Стефанаков. Тя се съгласи да подаде жалба. Извикахте тук, за да те предупредя най-приятелски. Ако си решил да поемаш отговорност за нападението на Тео и Майя, ще се наложи да ни кажеш кои са били другите с теб. Това е. Сержант! Приключихме. Господин прокурор, това тук що го донесеха за вас. Какво е това, бе? Гледали ли сте филма 7? Гражданин от прокурор. Така ще носиш някакви кутии тук, бе. Какво има вътре? Не знам. Донесеха току-що. Мислех, че ви трябва за разпита. Нищо не съм поръчвал. Кой донесе? Не знам. Те колегите са го пуснали, защото често носи неща за арестантите. Така са го пуснали, бе. Аз на арестант ли ти приличам? Вътре мога да има бомба, бе, идиот. Да викам сапьорите. Остави го внимателно на масата и веднага изведи арестанта от тук. Действай.
смахнато. Поне номера ми да беше оцелял.